От вчера сте в апрестоне на университетът Гоце Делчев Щип. Днес имахте предаване на факултета за природни технически науки. На коя тема беше предаванието? Новости в подводния добив на полезни изкопаеми и минерално-суровинната индустрия на България, т.е. добивната индустрия на България като потенциал, като възможности, близки и далечни. Така, ова е в рамките на соработката на университетът Гоце Делчев и вашият факултет. Како е ценувате оваа соработка? Кои се можностите на соработката? Според мен са уникални възможности от тук нататък заедно да работим и аз съм изключително щастлив и благодарен на декана професор Десподов, че ме покани да дойде, защото ние сме на Балканите и проблемите, които са решени в България при 10 години, ние можем да ви разкажем как сме ги решили, за да не ги откривате вие и да ги решавате отново. Така, може ли накратко, кои са тия проблеми и коя е тая основа, която ще Македония сега трябва да я помине во този поглед? Проблеми, кои ще пред 10 години се случила България? Преди около 10 години на първо место в България образованието беше поставено в неизгодна позиция. Не се ценеше минното образование, рударското. Бизнесът разбра, че не може само с нови машини, а трябва и хора, които да управляват тия машини и да правят добри неща. Така че те се обърнаха към университета и по този начин, спонсорирайки университета, ние повишихме качеството на преподаване и оттам квалитета на студентите, които излизат. Респективно, последните 10 години рударския бизнес в България върви нагоре в тази посока. Това е първото нещо, с което ние се сблъскахме, което решаваме все още, защото това, нали, е процес, който е отворен, той не свършва за една година и се надяваме да продължим така. Другото нещо, това е екологията, която през годините беше наложено, че рударството е кафява, черна работа, че хората умират от това нещо. Ние, всячески нашия университет застава на позицията, че ние работим екологосъобразно с най-добрите световни практики, така щото всички общности да бъдат задоволени и резултатът е виден в България. Най-големите ни рудници, най-големият подземен рудник Челопече в топ 5 на света. Това са най-богатите общини в България. Хората са спокойни, с желание ходят на работа, искат да работят това нещо. Но това се постига с много комуникация, предварително, преди да бъде направен рудника, обясняване, показване, водене на хората да видят, че нищо лошо не се е случило, напротив, всеки печели от това нещо. Но имавте ли вие во България проблеми слични, како што во момента се во Македонија има јавно мислење кое што генерално оди во насока на противење на изградба на некои рудници со страв дека може да биде штетно за здравјето на граѓаните? Да, през годините имаше много силни такива вълни в България, които показваха, че, нали, рудодобива е опасен за хората, за здравето, но пак ви казвам, с комуникация с хората, с показване, защото инвестициите, които се правят в минния бизнес, водат до там, че все по-чисти технологии, много по-чисти, отколкото в земеделието, примерно, са в минния бизнес. И стъпка по стъпка ги решаваме тези проблеми. Да, има проекти, които са забавени с десетки години, точно заради това, че недобре обяснени. Всички знаете примера с рудника ДТП, където костенурките, желките, трябваше да бъдат изведени от рудника, всичките маркирани с чипове, пуснати на свобода. Цялата зона на рудника е оградена с ограда, така че да не могат да влезат други животни там. Но всичкото това беше направено. Милиони евро се инвестираха в предварителна работа, така че сега да имаме свободата да работим спокойно на този терен. Това ще е първия рудник, отварен от 25 години в България. Така. И кое е местото на високото образование во рударският бизнес, в рударството? На първо место, пак ви давам примера, през годините всички минни компании в България се обединиха около това, че те трябва да инвестират в високото образование, в университетите. Ние на годишна база обучаваме около, тази година приехме 185 нови студенти рударство да учат. Нямаме проблем с реализацията на кадрите, напротив, имаме недостиг на инженери, на геолози, търсят се постоянно. Заплатите са на най-високите позиции след IT специалистите, това са минните инженери, които взимат в България като заплащане. Ценени сме из целия свят. Кадри на
на нашия университет са буквално навсякъде, навсякъде по света като високо квалифицирани менеджери и инженери. Освен размената на професори и студенти на предавания на едни от и на други от факултет, какви проекти конкретно очакувате или някои конкретни проекти и вокоя? Аз силно се надявам тази размяна на студенти и професори да продължи и е въпрос на време да започнем и реални решаване на реални проекти и в България, и в Македония съвместно, защото пак ви казах, нашия опит е в една посока, вашия е в друга, можем само да си бъдем взаимно полезни и да се случват нещата. Ще ви дам следния пример. По Еразмус дойдоха две момчета тази есен, които аз ги вкарах в нашите групи и се създаде много хубава среда, много добра среда. Нашите момчета си повишиха нивото, те повишиха тяхното, много добре се случиха нещата. Искам това нещо да продължи, колкото се може повече хора от Македония да идват при нас на Еразмус, колко се може повече от нас да идват хора тук, защото в края на краища най-хубавото е, че лесно се разбираме, нямаме проблем с комуникацията, защото като менталитет, защото ако отидеш в Германия, менталитетът е един, тук на Балканите менталитетът е съвсем друг и това помага много по-лесно се усвоява знанията. Така и накрая да се вратим само още накратко на евентуалните щетни последици и стравот на граяните от нефодрударството, посебно е рудник за злато, казан Дълкайна се въпрашане веке. Примерите во Бугарија, таму кај што имало стравка и што со објаснување сте започнале со работа, дали има било какви показатели дека има зголемување на некој евентуално болест или проблеми од таков тип? В Бугарија го направихме последния начин. Преди да започне работа, правихме пълен мониторинг. Започнахме работа, показахме, че резултатите, които се получават, са по-добри, отколкото когато сме започнали. Тоест, щетите са по-малки, били са щети и други. Отварянето на един рудник означава, че се отварят много допълнителни работни места, едно от които е медицинското обслужване в тези общини. Подобрява се многократно медицинското обслужване, защото един рудник трябва да има всякакви медицински специалисти, защото опасна е нашата работа. Так. И когато в отдалечени краища на България, каквито са там, където се отвори този рудник, дойдоха висококвалифицирани специалисти, висококвалифицирани лекари, висококвалифицирани учители, всичко се повдигна цялото ниво. Пример е следния. При 3 години една къща струваше 600 лева. Сега една стая струва 600 лева на месец там. Под наем да я вземеш. И хората желаят да работят там. Има ли истражуване, изпитуване во поглед на здравствената состојба пред почетокот и сега, односно за одредени болести, кои што би се јавували там? Оно што се плашат. И затова казвам, че имајки по-добро медицинско обслужване, се оказа, че всъщност хората стават все по-здрави и по-малко заболяват и от класическите болести, защото има кой да ги лекува. Преди не е имал, имал един доктор на 20 села. Так. Така че това също е един позитивизъм, който може да се използва в разговорите с гражданите, да се обясни, че то не е само копаенето, а към него има много-много съпътстващи дейности, които подпомагат местното население. Така, ви благодарам за разговора. Аз ви благодаря.